Довършваме разговора с нашите гости, предварителния разговор преди гостуването по повод премиерата в България на първия македонски независим филм «Ездачи на желания». Режисьорът му Мариан Гаврилски в студиото и програмният директор на Дома на киното в София Христо Христозов. Здравейте и добре дошли! Здравейте! Здрасти! Може би да започнем първо от програмния директор на Дума на киното. Защо решихте да бъде при вас тази премиера, да поканите този филм с автора му? Аз съм щастлив, че преди време негов приятел се свърза с нас и така инициира разговор, така че Мариан Гавриловски сега да е в София и да представи филма си. И това е функция на вярата на мен и екипа и въобще на философията на Дума на киното да показва повече различно кино. Дотолкова доколкото балканско кино в България не се гледа, извън София Филмфест през март, почти балкански филми не можем да видим, камо ли пък македонски, камо ли пък независими филми. Това е изключителен шанс и за мен е, надявам се, началото на една поредица от балкански вечери, която да кани и да дава възможност на хора от Балканите да си сътрудничат. Вярвам, че това е важно дотолкова доколкото така френското, немското кино, американското кино, те нямат нужда от тая платформа. Те се гледат така или иначе, хората си ги следят и търсят, докато когато става въпрос за балканско кино и за македонско, което е непосредствено и важно и толкова близо до нас, то има нужда от една така по-особена така стъпка, за да може да се покаже, да се гледа, да се говори за него. И между другото, македонската сцена и в Скопие предлага не само кино, една така огромна палитра от артисти, за които ние не подозираме дори. Вярвам, че сътрудничеството между нас трябва да бъде повече. И ние да представяме наши филми там също така? Без съмнение, българските филми също имат място на македонските екрани и това вярвам, че също може да се случи като резултат от това сътрудничество. Първият македонски независим филм, какво ви костваше? Обръщам се веднага към режисьора му, Мариан Гаврилски. Смисъл, колко пари ли? Се... Не като усилия, вероятно, да, не е било лесно. Ами една година, аз първо да кажа, точно като започнах с заснемане на филма, на мен ми се роди син. Значи, започнахме първия ден. Безсънието ми... е добра да, с филма. Не, значи, син ми имаше 3-4 дни, като започнахме, като приключих с филма, то вече е на една година. Една година значи, продължи. Една година мина е така само с работа. По филма, да. Така че много усилия, много усилия. Филм е трудна работа да се прави, особено като е независим и като много неща зависят от малко организация. Много организация, да. Малко човек, малко хора, значи. И много работа. Много работа и много желание. И малко лудост. Малко лудост. Вие сте завършили в Варна, в България, в Варненския свободен университет. Затова така и могат много ясно да ви разбират слушателите. Ами надявам се, аз съм забравил малко това. Макар че и на македонски със сигурност се разбираемо за нас. Какви са ви сега впечатлението от България? Преди да кажете за филма, много ми е интересно. Впечатлението от България като страна или... Като страна. Значи, колко време ли сте били? Аз не съм бил по-скоро 10 години вече. Как ви се сега? Няма как да ви задам този въпрос. 3-4 години, ама само на летището. И, значи, според мен България е дръпнала много напред. Много напред, по същото време като Македония е дръпнала много назад. Значи, според мен е... Личи си еволюцията. Не, че е нещо много далеч отидено, но си личи, че е напред. Особено от Македония. Значи, като ги сравниш Македония и България, България е много отидена. Това, което виждате тук, да, нас, когато да, стигнете, да, или като точно аз това разправях на моите приятели от тук. Да, това ми е впечатлението. Аз не очаквах, но ми е много... В София сте да, били в София, днес. Да, в София днес и вчера даже бе. Значи, много напред. Който ми е много... По-красиво, по-подредено, какво е? По-красиво, по-подредено е, да, дефинитивно. Определено имам
по-подредено. София по-подред... е също много красив град. Явно София повече ви харесва. Може би това е част от проблема, защо София ми личи, че е по-красива сега. Като видам в Скопие какви неща се случват и как е тук. Значи, имам паркове... други впечатления, но наистина много, много отдавна. Вие казахте, че междувременно назад са се вървели нещата при вас, за съжаление. Ние, за съжаление, се върнахме към некое антично време. Така, то си личи вече Скопие, че не е това, което е било. А беше красив град. Това е мое мнение. Много имам с какво да ни се похвалите следващия път, когато гостувате тук. Сега нека да се върнем все пак на филма. Какво ви провокира и защо е значи на желание? Търсите така свои философски отговори, търсения лични. Какво точно? Нека да загатнем какво ще видят все пак. До вечера всички, които решат да дадат на премиера. Значи... философски отговори. Защо точно е значи на желание? Mm-hmm. Ами, защото според мен най-важно е щастието на един човек. Значи, щастието. И този филм е колко малко трябва, значи колко мъничко трябва един човек да е щастлив и колко мъничко, колко малко трябва да не е щастлив. И значи, този филм се занимава точно с тия неща. Значи, с щастието. Като трима човека се съберат, какво може да стане? А при обстоятелство, че те живеят под мост, нямат, нали, дом, нямат къде да отидат. Трима бездомници. Трима бездомници, да. За тях и сега цялата приказка е разказана чрез техните отношения. Принципно това е филма. Не искам повече така да... Не искате да разкривате повече. Да, повече. Те със сигурност преди да бъдат на улицата са имали да, така доста различни истории. Да, има историята, се открива в филма, да. Mm-hmm. Не е честно да кажем сега за зрителите, които искат да дойдат да погледат филма. Не бива да разкриваме, да, да, за да не е интересно, но със сигурност човек от вас е не по собствена воля на улицата и в този начин на живота. При положение, че единия герой е, как се казва, парализиран. Той има детска парализа, така че и това е малко по-специфично. Как тия хора, дето не се... Значи не се... Не се равнопоставени. Да, не се равнопоставени. В неравностойно положение, да. Най-точно казано. Точно така е. Да, как те виждат пък как те виждат живота и мечтите си. Желанията. И точно има една реченица във филма, казва, ние виждаме света по различен начин отдолу. Значи от земята. Отдолу. От може би малко да. По... Но да, то е по-низ. Съвсем образно казано, разбира се. Тези хора в никакъв случай не са по-долу от останалите. Всичко зависи от... Може би да. От желанието са да, постъпките. Желание, да. Човек е толкова голям, колкото са мечтите му, знаете. Точно така. Точно да, така. Колкото големи са мечтите му. Аз ще ви помоля да чуем малко музика и да продължим след това отново разговора за киното в Македония. След тази малка пауза с това последно изпълнение, продължаваме разговора с гостите ни в студиото, Мариан Гаврилски и Христо Христозов за премиерата на филма в София. Ездачи на желание в Дома на киното 8:30 тази вечер ние наказахме и че всички могат да ни видят в момента в YouTube канала на Радио София, където излъчваме нашия разговор. И отново въпрос към Христо Христозов, за да не разкриваме повече от това, за какво се разказва филма. Разбрах, че вие присъствате, режисьора, нека да уточня за всички, като ни чуват по радиото, пък Мариан Гаврилски, на всички ваши прожекции, на прожекциите на всички ваши филми и изобщо на прожекциите на този филм. Да. Така че да очакваме ли такава среща, предвидили сте... Господин Христозов и до вечера. Разбира се. С режисьора на филма. Мариан дойде специално за тази вечер, за да може да се срещне с публиката. Той самия казва, че разбира се, филма разделя публиката на две. Едни казват много добри неща, други казват и така коментари, които са не съвсем позитивна обратна връзка, но факт е, че този филм и такъв тип кино разговаря, то размисля, то те кара да не останеш безучастен. Което смятам, че е най-голямата сила на такова кино. Някой би нарекал това кино социално, според мен този етикет не е правилен. Това е кино за живот. Нали, той се ми е казал, това е филм за щастието. Ами щастието е живота, щастието е стремлението на всеки един от нас. И в този смисъл, на мен ми се иска срещата с него да бъде не просто въпроси и отговори, а така една вечер, в която да си помечтаем заедно, всеки да всъщност да се обърне към себе си и да си каже какво имам. Има един експеримент, за който сещам сега и бих казал на зрителите, на слушателите и двете да, случая. И двете в случая.
обърнете се около себе си в стаята, в която се намирате и вижте колко непотребни предмети имате. Тоест, задайте си въпроса, колко от нещата във вашата стая не сте ги пипали, от колко време. И всъщност, нека си дадем сметка колко от вещите, от нещата, които ние притежаваме, всъщност те са просто един буклук, който трупаме. Това с емоциите също свързвате ли го вие лично? Ами, в какъв смисъл? Натоварването на човек от доста излишни емоции, да, по същия начин. Тя логиката е подобна. Това се пресява по-важното вътре, да, в нас, така се каже. Да, логиката е подобна. Можем, да. Но ми се струва, че филма е едно напомняне, че всъщност нематериалното е това, mm-hmm, което прави човек щастлив. Че щастието е друга категория. И всъщност доказателство около нас има много за това. Не е случайно казва, че Бутан е най-щастливата страна и хората там живеят най-щастливо. Те нямат материални блага. Няма такива стремления дори към тях. Може би това е. Та ми се иска, знам ли, дума на киното отдавна така е едно средище, в което се стремим не просто да показваме кино, а да се превърнем в едно неформално кинообразование и неформално образование изобщо. Имаме не лоша младежка публика, която с времето виждаме, че все повече гледа с внимание, обсъжда темите, които са в филмите и се създава една култура. Това е лично моето желание. Там се провеждат и дискусии. Ние сме правили по този повод също интервюта в ритъма на столицата с студенти на професор Дилгеров, например. Точно така. Всеки понеделник имаме филми за учащи. Така че младите хора със сигурност ще правят интереси към този филм на режисьора Мариан Гаврилски. Повтарям, така казвате, че не е социален този филм и все пак, представяйки във вашата страна, вероятно се развива действието в Македония или чисто това, човешки всички норми, които разглеждате? Аз не исках да се каже това се случва в Скопие, mm-hmm, или се случва, не знам, в София или не. Просто филма, географията на филма не е изобщо важна. Значи важна са тия трима хора, какво представляват и какви, mm-hmm, са техните отношения между си. Значи, освен езика, който го говорят, който е македонски, нали, няма друго. Няма никакви така социални елементи, да, или протест вътре, по някакъв начин, и конкретно за вашата. Абсолютно, аз исках съвсем друга посока от това. Може би много въпроси ще постави този филм и зрителите ще си зададат отговорите. Надявам се, точно така. След това ще се срещнете и тук с публиката, както разбрахме. Ще осъдите с зрителите още тази вечер след филма. Да, така тази вечер. Сега съвсем вече заинтригувахме всички, които ни слушат, че ще имат и тази възможност. Опитваме се да отправим покана и към македонския премиер, който е тук в България. Да, очакваме от него отговор. Ако успее да се появи в Дома на киното, ще бъде още по... така, за мен е знаково, всъщност той да гледа филма именно в България, на неговата българска премиера. Ами, надяваме се да се отзове на тази покана, ако предвижда неговата програма и има такава възможност. Много ви благодаря за този разговор и пожелавам успех. Припомням още веднъж за всички, които ни слушат и ни виждат. Христо Христодов, програмен директор на Дума на киното и режисьора на филма «Издачи на желания», Мариан Гаврилски, гости в Ритма на столицата, в столица на Ритма на столицата в последните минути. Сега по Националното радио следват новините в 15 часа, след това Ритма на столицата продължава.